повече от 15 години, моята гостинка, огрява екрана с лъчезарната си усмивка, която всъщност е три усмивки, защото тя се усмихва и с очите. Аплодисменти за Зейнеп Маджурова! Добре си ми дошла. Здрасти! Здравей! Привет, Нико! Много се радвам да те видя. Знаеш ли, рядко сте моят гост да ме интервюирал преди да ми дошъл на гости. Да, ето сега, деца вика, разменяме си интервютата. Да, предния път, когато бях при теб, аз бях на твоя стол. Сега е време да си седна на място. Където трябва. Да. Където трябва. Ти имаш ли някакви трикове за разполагане? Гостите е предразполагане. На гостите, извинявай. За разполагане или пред... Не такива неща. Предразполагаш ги определено. С неудобно... Чакайте. Да. Ти обичаш ли да задаваш неудобни въпроси? По принцип не съм от хората, които вярват в агресивната журналистика. Независимо дали е тази лайфстайл или другата публицистичната. Някакси твърде много ставаме свидетели на нещо, което на мен лично не ми харесва. И винаги съм се стремила госта, който застава срещу мен, първо да засвидетелствам още от самото начало едно огромно уважение към него. И както се казва, после ако мога, се спомогна да му извадя душата. Тоест, вярвам, че може една много голяма новина да я измъкнем, нали, с позитивна енергия и наистина памук. А какво правиш с хората, с които... Сигурно ти се е случвало. Няма как да ти се е случвало да говориш с някого, с когото пък нямаш най-голямото желание да говориш в този момент. По една или пък по друга причина, но все пак това е работата, нали? Да, знаеш ли, случва... Как се пренастроиваш? Всъщност, тогава настъпват най-големите изненади, защото преди, когато не само аз подготвях гостите си, тъй като сега до голяма степен избора е мой, разбира се, одобрен от продуцентите на предаването, но преди, когато просто понякога ми се обаждаха и казват, Зейнеп, отиди на интервю с Еди си кой, аз първи момент чувам, нали, името и си казвам, вау, сега какво правим? Но тогава настъпва най-голямата изненада, защото или този човек рязко ми става безкрайно симпатичен и установявам, че публичният му образ е съвършенно различен от това, което виждаме лице в лице. Или дори да не ми стане толкова симпатичен, се получава едно много по-добро интервю, отколкото съм очаквала в действителност. А сега в момента вече колко месеца си в BTV? Или стана година? Не, няма година, може би около половин година. Мисля, че от септември, октомври. Аз между другото не съм от хората, които броят години, месеци, така че сега не ме питай точно от колко сме. Вече дълго време си в семейството на BTV. Много дълго, да. Как се чувстваш и каква е най-голямата разлика от работата ти в сутрешния блок до предишните места в телевизията, които си работил? Ами всъщност аз съм по-скоро сутрешна птица и тоест аз почти винаги, да, всъщност никога не съм работила във вечерно шоу. Не е лошо. Да, сигурна съм, но мисля, че много, много по-лесно би могло да ми се доспи в 10:30-11, отколкото да стана в 5 сутринта, което ми се налага. Аз ставам в 5 следобед. Не ми се доспи в 10:30. Губиш деня. Аз съм нощна птица. Аз работя винаги. Гениите вечер. Са така. Така всички ли? Гениални, да. Всички гениални творци. Не дей сега. Творят през нощта. Се помисля за гениален. Ще стане страшно. Аз тъй като не се мисля за такава, работя в сутрешен блок. И как се чувстваш тук? Как ти приеха колегите? Ами всъщност чувствам се отлично. Аз имах нужда от тази промяна. За много хора беше изненадваща, но за мен не беше никак изненадваща, тъй като тя назря още въобще преди да излезна в майчинство. Знаеш, аз около 2 години бях у дома и си гледах дъщеричката. Да. Тоест, въобще не бях в нито една медия. Така че много беше естествен рестарт, ако мога така да се изразя за моето професионално развитие. Щастлива съм, удовлетворена съм и се чувствам много на мястото си. Благодарение на, разбира се, прекрасния екип от професионалисти. Бити ви са супер в това отношение, колегите, наистина, аз мога да ги хваля безкрайно. А когато беше в майчинство, 2 години казваш? 2 години, да. Беше ли по твой избор, т.е. ти си казала твърдо, 2 години ще седи и ще си гледам детето или телевизията? Да, беше твърдо по мой избор. Беше твърдо по мой избор, много осъзнат избор. Аз още в мига, в който забременях, знаех, че няма да чакам много дълго, за да се отегля. Както казах, аз още преди да забремене имах нуждата да го направя и някакси това даде просто тласък, нали, на това решение.
И съм щастлива, че го взех, защото се насладих на едни моменти, които... Виж, знаеш, че ежедневното предаване, независимо вечерно или сутрешно, то е една изключителна машина, която колкото е хубава, толкова и те смазва в един момент. И нямаше просто как да ги съчетая и двете неща. Да стана, аз имам едни рекордни ситуации, в които съм ставала в 5, за да отида на живо в ефир. След това оставам целия ден на работа, оставам да монтирам в 12 един през нощта и се прибирам от дома и така, нали, влизаш в цялата тази машина, която няма как да ти позволи да гледаш пълноценно дъщеричката си. Няма как. Няма как. Аз знам, че ти си голяма почитателка на пътуванията. О, да. Много ми липсваха. Сега също, нали, работа, детенце, пътуванията, как ги планирах? Да. Това време? Защото то пък COVID. Какви пътувания? Остави, че аз бях една COVID-параноична женица. От тях ли беше? От тях бях, да. Дезинфектант постоянно? Аз и сега. Да, тук в гримьорната, половин литър. Да. Усетих. Да. Да кажа все още на тия, които посягат да ме целуват, че много не обичам. Да знаете. Използвам тази трибуна. Тя ме шамароса даже преди малко. Е, теб не. А, теб мен не. Айде, да. Добре, трябва да скрепяваме гръцко-турската дружба, знаеш. Трябва, наистина. Сега, ако те отблъсна, пак ще кажеш, че навлизам. Браво! Ние гръцко-турската дружба я заздравяваме в българско предаване. Точно така. Това е по-международно, това трябва не може да стане. Трябва да им благодарим всъщност за тази цялата работа. На външно министерство, разбира се. Искаме да благодарим за тази възможност. Ох, нещо не мога да се намести на този стол. Извинете, мамо, така добре ли? Абе, ние трябва да проведем някакъв курс по сядане на този диван. Не, много има нещо. Да, хем е много удобен, обаче се чуеш на къде да се завъртиш. Аз знам как е неудобен, но той не е телевизионно удобен. В смисъл такъв, че просто трябва да си качиш краката на дръжките отстрани, да се облегнеш на това. Много мило! Ами... Не го казвам. Гледай сега, ако се притесняваш, краката ти може да не са към мен, може да бъдат към публиката, но тогава вече не знам колко мило може да бъде, какво ти да било. Добре, айде, оставаме ги така пък. Нека да се така. Да, нека да се така. Следващото ти пътуване планирава ли си го? Всъщност не. Всъщност в последно време не планираме толкова често, колкото го правихме преди. Тази тръпка ми липсва малко, защото, пак казвам, и заради пандемията, и заради майчинството, вече не може да да плануваме подобен тип приключения. Нали? На море били ли сте с малката? О, да, много пъти. Аз все пак съм и от Бургас. Много е добре. Справяш се? Справям се, да. Тя е... Много ми става жал винаги за хората с деца на море, защото те просто... И то толкова мъкнене на всичко, мъкнене, нали? Да има басейнче, да си плацика, пък турбичка за ядене. А освен с бебе на море, други екстремни неща правиш ли, когато пътуваш? Аз, честно казвам, преди бях много екстремна. Това с времето сякаш малко така се... Поучумя, може значи екстремна? Да скоча от някой водопад с най-голямо удоволствие. Всъщност не съм скачала от водопад, но съм плувала в подножието на водопад. И то в Амазонка с пирани. Да, беше вълнуващо. Ами направи го като... Всъщност това е едно от най-вълнуващите ми пътувания в Игласо. Това са три пъти по-пълноводни, ако не греша сега с статистиките, водопади от Ниагара. На границата между Бразилия и Аржентина. Едно от най-вълнуващите ни пътувания и конкретно това, което направихме, беше много екстремно, защото с лодка направихме трип, както казах, в подножието на самите водопади. Разбира се, беше като изненада към моята половинка, защото Стоян не е особено екстремен. И т.е. аз ако не направя изненада, няма да има нищо екстремно. И не винаги, нали, се получава, защото не винаги ефектът е вау и не винаги той е доволен. Но беше вълнуващо, защото не си мислете, че сме били на някаква луксозна яхта, нали, в Амазонка. Бяхме на една гумена лодка, която всеки момент се чудиш дали ще се преобърне или ще се спука. И точно кога ще се озовеш при пираните. Не се случи нито едно от двете, но пък се случи нещо трето. Човекът, който управляваше лодката, ни отведе в подножието на водопадите, които ни заляха с неописуема мощ и сила. А как се задържахте на лодката въобще? Ами почти не се задържахме. Тоест, всичко, да. В смисъл, нали, ние бяхме, разбира се, с жилетки през цялото време. И така, тези неща ми липсват. Беше хубаво, обърнахме се, не ни захапаха пираните, както виждате. Това винаги е хубаво, като отидеш на почивка, да не те захапа пирани. Да. Това винаги се получава много добре. Да. Аз когато пътувам,
Най-ценното за мен при пътуванията са срещите с да видя местните хора как купонясват, как се държат, какво правят. Там разбирам най-много за държавата. При тебе как? И срещи с местни хора? Ами, не само срещи с местни хора. Всъщност, аз живях известно време с индийско семейство и такова приключение си бях устроила. Къде си живяла с тях? Всъщност, преди няколко години взех решението да отида за известно време в Англия, да си оправя английския съответно. Като реших да го направя в Оксфорд, да не е в Лондон, където е най-голямата лудница и динамика, а в Оксфорд, където е едно наистина приказно, малко, вълшебно, китно гръче, имах няколко опции. Да живея в общежитие, да живея на хотел или да живея в семейство. Аз избрах опцията да живея в семейство, защото ми звучеше много вълнуващо, а и още повече исках да попивам от английския. И агенцията, която организира всичко това, ми казва, дава ми адреса, ми казва в Оксфорд, трябва да отираш там. Еди си кой адрес, вземам си куфара, таксито, чукам на вратата, отварям едно вълшебно индийско семейство с три деца многодетно и казва, заповядайте, следващите няколко месеца вие сте наш гост. И аз казвам, чудесно, нали, още по-вълнуващо всичко звучи. В мига, в който звъня на семейство и приятели, казват, Зайнеп, ти отиде да освояваш английски с индийски акцент, който всички знаем как звучи. Hello, Mrs. Zainab, how are you today? Нали, някакво е такова. И аз, и всъщност се започнаха едни индийски празненства. Събота и неделя, защото техните роднини живееха наблизо и те си идваха с тези традиционните индийски носи. И беше много хубаво. Аз обожавам индийска кухня. Постоянно се надявах да ме поканят на вечеря, за да хапна с тях. И всъщност хората си говориха чудесно, без абсолютно никакъв индийски акцент. Аз си представям просто след тази история заглавията в медиите как Зайнеп имала тайнствен живот с индийско семейство в Англия. Просто е готово, написано. Да. Споменах това за медиите не случайно, защото за жълтите медии ти си любим техен герой. По една и по друга причина, Зайнеп в жълтите медии често е споменавана. Сега, извадили сме заглавия, тук на Цитатрона ще видим, жълти заглавия, обаче липсва една дума от това заглавие. Ти трябва да познаеш коя е тази дума, ние сме дали възможни опции. Добре. Колеги, покажете първото заглавие. Успя, удивителна Зайнеп, не се знае, по сметка. Се сприятелява, внесе голяма сума пари, се сгоди и преведе рубли. По какво си се по сметка? Разбира се, че съм се сгодила по сметка. Сгодила се по сметка. Разбира се. Ама естествено, че се сгодила по сметка. Естествено, че е така. То и аз се сгодих по сметка. Ето, се сгоди по сметка, най-сетне улови с халка. Милионерски. Браво, бе, Зайнеп, ти се родила според тези хора. Да, виж колко да. Лесно го правят да изглеждат тези хора. Това ужасяващо е... Просто всъщност те не знаят колко съм емоционална и колко съм... Всъщност думата влюбчива звучи като да се влюбваш много пъти в различни хора. Да. Но по-скоро в моя случай колко много обичам Стоян. Да. Това най-важното в случая. Да. На тебе влияят ли ти тези статии в Не, всъщност това е едни от най-честите заглавия, може би, през последните години, тъй като аз, може би, не давам друг повод, тъй като последните 10 години почти съм си с него. И дори не знам защо съм толкова любопитна и пикантна за жълтите медии, но явно им е любопитно и го правят. Интересно има. И на мен ми е интересно какво е следващото заглавие, колеги. Корещо, Зайнеп забрави... Какво е забравила? Да изключи кутията. Забравя родния си език, забравя как се решават квадратни уравнения, не се притеснява, кое това ясно знае. И забравя да си вземе дрехите от химическото чистене. Това е интересно. Какво е забравила Зайнеп? Най-верният отговор би бил как се решават квадратни уравнения. Това важи и за всеки един човек. Но предполагам, че в жълтите медии толкова възвишени... академични заглавия не са им необходими. Така че, може би, родния си език, нещо подигравка с това, че много пътувам, не знам. Я да видим кое е вярното. Родния си език, хубавицата не може да общува с родата си. Това вярно ли е? Не, напротив. Ти знаеш турски? Да, говоря перфектен турски. Да, общувам с всички мои роднини в Турция по този начин. Дайте следващото заглавие. Бандити обраха не се знае какво на Зайнеп, докато спи. Хладилника, Криско ли е бил във вас? Жабката на колата, бижутата и къщата. Еми, нямам представа, но най-вероятно е къщата. Къщата, защото това е истинска история, ли? О, не, слава Богу, не. Слава Богу, моля ти се, че аз... Къщата на Зайнеп. И това не е вярно.
Те пишат страшни глупости, значи. Не, слава Богу, наистина това ще е много страшно, ако е вярно, слава Богу, не е вярно и надявам се никога да не ми се случва подобно нещо. На мен това ми се случва... Ай, честно казвам, нямам нищо ценно от дома. Винаги така се казва. Винаги така се казва. Точно така. Аплодисменти за Зейнеп, тя ми беше на гости. Не, знаеш ли? Какво? Това е при... Ще я кажа, че дори в момента не живея от дома, защото съм в ремонт. Дори Зейнеп не живее от дома, защото е в ремонт и няма нищо хубаво в тях, приятели. Това беше Зейнеп Маджурова. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер. Винаги.